Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате се доста дълго време се завръщаме при нашото куче и ще си пишеме с него. Така, как е вашето име? Айде ще го напиша отдолу. Айде тук път ще напиша и фамилията. Ето така. И време е за чат. Ти с какъв компютър си? Брат, защо всеки това ме пита? Шарен! Яви ми сега какво ще ми кажеш той. Разносветен. Да. Кучето е много потиснато днес. Гаделич към кучето. Ще го гаделичка ли? На кравайче. Удрям. Опа. Удрям кучето. И. Чакай. Ей, маник, защо си толкова грозно? Може ли да се опиташ да говориш с по-прости изречения, но все пак аз съм бот и ми е малко трудно. Ти тъп ли си? Знам. Ти тъп ли си? Знам! Кво знаеш? Че си тъп или не си тъп? Брат, ти на колко си, бе? На колко е? Три! Три! Какво? Ти си по-голям от мен. Я да не знам какво ще каже. Много неща, бе. Какво? Няма никаква логика! Я го питам как се казва. Дали са го променили. Как се казва, пък написах. Как се казваш? Знаеш, много добре знаеш. Не знам. Моля те. Кажи ми. Почвам да плача. Опа, не така скоба. Кажи ми. Държа нож в ръката си. Ще се... Хора! Ще се самоубия, ако този помяр не ми каже как се казва. Кажи ми бе! Кво ме гледаш бе? Кво ме гледа, а? Я да видиме. И аз мога да те гледам. Изпрати, бе! Познай. Е, ако не искам... Ком не е. Абе, бастун. Тя не е ми... Седи гави. Мислиш ли? Не че го мисля, а направо го виждам. Оф, защо? Е, не! Майка ти. Яди ме. Си едни от малкото хора, които ме разбират. Аз го разбирам. Хора, той си мисли, че аз го разбирам. Аз не те разбирам. Говориш ми като идиот. С хиляда удивителни. И аз. Ти верно ли? Не. О, брат. Какво да ти кажа? Колко цигари изпуши днес? Че това нещо бодалка ли се? Не! Кажи ми веднага. А, какво пиша веднага? Че ще те пребия от... Точка, точка, точка.
и се изчервява. Яде меса. Глава, защо па главата? Щото си по тъп от вчера. Как бе, Айнщайн? Тихо бе! У, Нуфри. Такъв. Кучето започва да стъпва на пръсти и да се оглежда. Какво става? Брат, не знам. Ти ми кажи. Нещо си пиян май. Не, не се. Но като те гледам, ти бая се занасяш. Той се занася. Да бе. И бахтиш на алкохол. Да бе, да, абсолютно. Брато, тука те надушвам, но са ми се разтече. Са, не ме лъжи, моля ти се. Опа. Кучето започва да пее приспивна песничка. Защо ми пееш приспивна песничка? Да, постоянно се отнасям. Чайте, че върви се. Това не беше, това не беше! Не беше на нарочно. Наистина се започнах да се поразявам. Това куче ми влияе. Ти си долен лъжец. Сериозно. Мамиш. Какво написах? Мамиш ме в момента. Искаш да ти дам всичките си стотинки от YouTube. Точно в момента ли? Да бе, пес. Такъв. В момента биваш записван на видео и много хора ще ти се смеят. Кучето гледа, че в планичката му останал един мирисан кокъл и го носи на вас. Кова се? Искаш ли да си го... Ти добре ли си? Ще кажа на мама. Какво спасява кучето, бе? То, майко! Баце, аз ти казвам чао, защото ме отчая. Ми хубаво нещо да имаш да ми казваш. Чао, бе! Чао. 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 Чапо. Ааа! Няма да съм дископанен. Добре. Хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се клипът да ви е харесал и отново чата с готиното куче. Това ще бъде всичко този клип. Ако ви е харесал, мога да го харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че долу в описанието може да намерите всички линкове към социалните ми мрежи. И благодаря, че с мен ще си месиш клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.